Та песен ме върна 20 кусур години назад. Много интересно в мъглата, колко чисто се чува радиото. А обикновено мъглата пречи на радиото. Тук сме над Мец, не знам колко километра, след малко влизаме в Люксембург. Тия шойкарски бушчета, малките. А, пред него уния дръпна е кариде. Ти нищо не се вижда в огледалото. После ще снимаме в Люксембург.